Почти 20 години след обявяването на проекта, България и Румъния започнаха реални действия за строителството на трети мост над Дунав. Двете страни подадоха съвместен проект пред Европейската комисия за предпроектно проучване на втори мост Русе-Гюргево. С това на практика двете държави стартират процеса по изграждане на втори комбиниран пътен и жп мост над река Дунав при Русе, съобщава Националното радио. Министърът на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков подписа писмо за съвместен ангажимент с министъра на транспорта и инфраструктурата на Румъния, с което двете държави потвърждават позицията, че проектът е приоритетен и двете правителства ще работят за неговото изпълнение. Координатори на дейностите ще бъдат Министерството на транспорта и съобщенията на България и Министерството на транспорта и инфраструктурата на Румъния. Българското министерство заедно с асоциираните си партньори НКЖИ и АПИ ще осъществява проучването за свързващата структура в страната. Финансовото участие на българската страна по проекта е в размер на 1,4 милиона евро, като се очаква до 50% от тях да бъдат безвъзмездна помощ по механизма за свързване на Европа. Проучванията ще бъде направен анализ на различните трасета и точките, от които ще започва мостът съответно в Русе и Гюргево, и ще бъде подпомогнат изборът на техническо решение. В началото на следващата година се очаква да стане ясно дали проектът е одобрен за финансиране. Времевият график предвижда подписване на договор с комисията до средата на следващата година и изпълнение до края на 2026 година, когато двете страни ще вземат решение за локацията и начина на финансиране на инфраструктурното съоръжение. Ще се анализира и възможността за използване на механизмите на публично-частното партньорство за изграждане на съоръжението. Това би довело до значително съкращаване на сроковете за цялостна реализация на моста и би привлякло допълнително финансиране от други източници. Страните от Европейския съюз обсъждат компромисен проект закон за правилата за емисии от нови автомобили с двигатели с вътрешно горене, който смекчава ограниченията, мониторинга и закъсненията от установената дата за влизане в сила на регулациите. Това се посочва в документ, цитиран от Reuters и BTA. Европейският съюз постепенно затяга ограниченията за емисиите от превозните средства от въвеждането на първите регулации, известни като Евро-1 през 1991 година. Европейската комисия предложи последните стандарти Евро-7 през ноември миналата година. Европейските автомобилостроители се противопоставиха на Евро-7, твърдейки, че тези най-нови стандарти ще костват много, а ползите за околната среда ще са незначителни. Те се аргументират с продажбите на нови автомобили, емитиращи въглеродни емисии, които ще бъдат забранени през 2035 година, и смятат, че ще е добре фокусът да е върху инвестиции за увеличаване на производството на електрически автомобили, за да се посрещне бъдещето търсене. Испания, която председателства Европейския съюз на ротационен принцип, се надява да представи компромисен законопроект на съвета по конкурентоспособност идната седмица, но страните все още не са се споразумели, заявиха дипломатически източници. Представените от Испания законопроект крайните срокове за въвеждане средата на 2025 година за автомобили и средата на 2027 година за камиони ще бъдат изместени. Автомобилите и камионите ще трябва да отговарят на изискванията 24 месеца след влизането в сила на регулацията и 48 месеца за автобуси и камиони над 3,5 тона. Управлението за Федерален резерв на САЩ остави без промяна основния си лихвен процент след проведеното двудневно заседание за определене на лихвената политика, предаде CNBC. Също така, Федералният резерв сигнализира, че ще повиши още повече лихвите преди края на годината и че вероятно по-малко намаление на ставката предстоят до година. Ако бъде предприето ново увеличение на лихвите до края на настоящата година, то ще бъде краят на този цикъл на затягане на паричната политика, сочат прогнозите на Федералния резерв. На последното си заседание през юли той увеличи лихвените равнища до най-високата им стойност от 22 години, повишавайки водещата си лихва, при която търговските банки отпускат и получават овернайт кредити и депозити. Диапазона 5,25 до 5,50%. Освен това, още едно увеличение до края на тази година, прогнозите на Федералния резерв включват две съкращения на лихвите през идната година. През юни той предвиждаше 4 лихвени намаления за 2024 година. По време на пресконференция след обявеното решение за лихвите, президентът на банката Джером Пауъл заяви, че въпреки че ценовият натиск показва някои обнадеждаващи признаци на отслабване, връщането на инфлацията до целта от 2% далеч не е приключило. Инфлацията до някъде се успокои от средата на миналата година и по-дългосрочните инфлационни очаквания изглеждат остават стабилни, както е отразено в широк набор от проучвания, каза Пауъл.
Въпреки това, продължи той, процесът на устойчиво намаляване на инфлацията до 2% трябва да извърви дълъг път, предупреди той. От март на 2022 година, когато лихвите бяха повишени за първи път от 2018 година и когато бяха на равнище около нулата, до май на 2023 година Федералният резерв повиши лихвите на 10 последователни срещи.